Това е пари до тази трешки да го пани. О, чичка бе! Хайде само да прави вишка. Хайде! Вади! Шут! Пари улица. Чудай! Приму се! Не сме да ме бийте, бе! Чуд, бе! Гуспа! Хайде, гопе! Пръчни глобите на хора, мисля. Хайде, ще крием. Крием е стане, не е. Георги, иски спере там да биеш. Деди, знали кой да изпълни фау, Георги? Деди, що не слушам? Има човек, къде е учила, ама нищо не е. Що вкара? И що така бе? Само да вратата го. Браво, браво! Не бийте го, А, от това по-голема дуспа има ли бе? Е, Тони! Научи ги да свират дебани и на те майка не бе! Браво, Маце! Вулгарни работи! Вулгарни работи! Това е библиотеката у мазето, не е да там до тебе, това ще мисли да ги плаши. Ма деца. Виде ли за какво става? Хайде! На дуспата, бе! Чудо! Хайде, бе, бие тази топка, бе! Чао, чао!